Не! Подявници. Имаш ли важни неща в себе си? Не, аз не паднах, паднах в дърт. Сега как ще сляза долу аз? Тъй, Къде тук си? ще съдя динени семена. А, да. Фармиш. За малко да падна. А нали гадно е? Така. Така, трябваме едно дърт. Ми ще взема от тук отгоре. Те овцете няма как да излязат горе. Те не са матриковци. Колко малко ми остана. О, дървото порасна. Все пак ако пусна... Няма да бъда тук. Щитна едно дино семе. Щупи ли го? Да. Ми ще гладуваме. Няма да читваме. Така. Щитна едно семенце. Ето го. Гаманула. Гаманула. Така. Пак направих същата грешка. Аз съм вече на другия имот. Изчакай. Какво? Нямаме айран, за да щупим златото. О, тук е поникнало дървото. Тук е поникнало дървото. Да, видях. Така. Оставих там да расте. Чакай ма да си направя една каменна кирка. Имаме ли камък? Не. Ще ти направя. Ще взема 3 камъка. Изгоря ми камък. Пак ми изгоря камъка. О, чест. Изгоря камъка. Този път не ми изгоря камък. Workbench, айран кирка. О, ес. Чакай малко. Ти какво пипаш там, бе? Взех златото. Изчакай, ма. Гледай къв си. Аз вече го минах. Тук има паднала глава на скелет. Имаш ли някакви брони? Не. Нямаш. Дай ранкирката за малко. Да. Имаш ли... Взели го от блокчетата? 2 голд блокчета. Вземам кола и кода с тая ранкирка. Вземам и честа. Тук като някакви грифи. Ние колко много се развихме. Пък след малко най-вероятно ще спираме клипа. След около 10 минути. Чакай, имам по. Нямам достатъчно камъни. Тъп. Не, камъните паднаха долу. О, тук съм пропуснал малко коло. Дръпне съм. Нема има дупка. Взими кола, който ще падне всякрай тебе. Дупката. Чакай, ще запомня, че много ма стресна. Така. Ко правиш, бе? Без да искам. Ти да стана на пътя ми. Те, срам. Не. Дай тук да почистим малко този остров. Айде сега да го почистим. Само гравела ще оставя. 12 кабелстон.
Аз имам Ой, 16. има бед. Да. Муконезал плюс. Препоръчвам ви го. Защо? Помага За какво? за носа. За носа. Чакай малко, човек. Не би ли трябвало да е логично и тук да има някакъв чест? Чай да направя, чакай сега. Тук има workbench. Давай, копай с лопатата. Ето го. Ето. Няма да го отворя. Добре, взем панталоните. Аз имам честплейта. Нямам меча. Останалите неща. Панталонки. Чакай сега. Направи такова място, където ще расте сенда. Какво? Аре да се разширим сега айланда. Не, аре да живем на този айланд. Слыши? Сенд ли? Да. Ще изкопаем всичкото. Добре, ама трябва да оставим малко такова сенд за... Това чест да го взема. Трябва да оставим малко сенд, където да засеем кактусите. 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 Така. Ох! Я изкопай този стринг тук. Ще ми пречи. Ето тук този стринг. What the fuck, кой е сложил гравел отгоре? Стига си ма подкопавал! Без да иска. Точно така беше. Без да иска. Трябва... пак ма подкопа, бе! Аз копая айланда ти, защо стоиш там, където копая? Защото тук трябва да засадим кактуси. Дай ми сега кактуса. Отпадна. Нямам кактус. Браво, бе, падна.